Вятър преобърна десетки камиони в САЩ. Лавата от вулкана Питън дю ла Фурнес достигна океана. Свличане на сметище в Индонезия. Крокодили по наводнените улици в Австралия. Най-голямото дълбоко фокусно земетресение в Италия. За тези и други климатични събития от изминалата седмица гледайте в днешния брой. Също така ще разкрием опасностите, които крият недрата на нашата планета. Австралия. Тропически дъждове връхлетяха региона Топ Енд в северната територия на Австралия, предизвиквайки мощно наводнение. Най-сериозни последствия бяха регистрирани в град Катрин, където се случи най-силното наводнение за последните 28 години. Водата наводни улици и ниско разположени райони, пострадаха домове, предприятия и градска инфраструктура. Стихията засегна и малки отдалечени селища около Катрин. Някои от тях трябваше да бъдат евакуирани за втори път тази година. Около 300 жители на градчето Дейли Ривър се завърнаха у дома само преди 2 седмици след предишното бедствие. Но стихията нанесе нов удар. За 5 дни тук паднаха повече от 570 мм дъжд, което доведе до най-силното наводнение за цялата история на наблюденията в региона. Хората бяха спасявани от автомобили и домове с помощта на лодки и хеликоптери. В наводнените райони, особено по протежение на река Дейли и в град Катрин, бяха забелязани соленоводни и сладководни крокодили, някои дори в жилищните квартали и на местното футболно игрище. Кметът на града призна, че никога досега не е виждала толкова много влечуги след наводнение. В северната територия живеят повече от 100 000 крокодила и когато мътната вода залива градските улици, те се превръщат в сериозна заплаха за хората. Мощните дъждове стремително повишиха нивото на водата и в реките на щата Куинсланд, предизвиквайки наводнения едновременно в няколко речни басейна. За 3 дни падна екстремно количество валежи – почти 400 мм. Стихията сериозно наруши транспортните връзки. Целият щат пострадаха около 760 пътя. Най-тежка ситуация се създаде в град Бъндъбърг, където река Бърнет излезе от бреговете си, наводнявайки стотици домове и предприятия. Бяха затворени ключови мостове, свързващи севера и юга на града, след което около 10 000 души се оказаха отрязани от външния свят. На 12 март в региона Уайт Бей Бърнет, недалеч от градчето Килкиван, 2 туристи от Китай бяха намерени без признаци на живот в наводнен автомобил. Наводнението нанесе сериозни щети на селското стопанство в региона. Загинали са около 1200 глави едър рогат добитък и са повредени повече от 1000 км огради. САЩ. На 10 март мощна бурна система донесе серия от торнада в средния запад на САЩ. Един от най-разрушителните вихри удари малкия град Лейк Вилидж в щата Индиана. Фуния от категория EF3 премина директно през жилищните квартали на града. На кадрите от мястото на събитието се виждат улици, където сградите са буквално разкъсани на части, а отломки от покриви и стени са разпръснати по дворовете и пътищата. По данни на спасителните служби, повече от 100 къщи са получили сериозни повреди, а около 30 са напълно унищожени. Торнадото също така повали дървета и електропроводи, оставяйки част от районите на града без електричество. В резултат на удара на стихията е загинала възрастна семейна двойка. Още 11 души са ранени. Същата бурна система донесе в региона още едно рядко метеорологично явление. В Илинойс падна гигантска градушка. Отделни ледени късове достигаха 15 см в диаметър. Жителите публикуваха снимки и видеоклипове, на които ледените късове едва се побират в длан. По данни на метеоролозите, такъв размер може да претендира за нов рекорд на щата. Градушката повреди автомобили, разби прозорци и покриви на къщи. На 12 март мощен бурен фронт с дължина на 3000 км удари западните и централните щати на САЩ, засягайки около 80 милиона души. На места са регистрирани пориви на вятъра до 175 км в час. Вятърът отнесе покриви на къщи и повреди електропроводи. В
пика на бурята над 1 милион потребители в Минесота, Уисконсин, Илинойс и Мичиган останаха без електричество. В щата Колорадо бурята вдигна пясъчна буря и рязко влоши видимостта. По трасетата страничният вятър преобърна десетки тежки камиони, а в участък от междущатската магистрала 1.25 след няколко такива катастрофи около 50 км от пътя бяха затворени за движение. На 14 март над централната част на САЩ се формира мощен циклон. В щатите Минесота и Уисконсин за денонощие падна над половин метър сняг. Силният вятър предизвика виелица и рязко влоши видимостта по пътищата. Само в Минесота полицията регистрира над 100 пътни происшествия. Лошото време сериозно наруши и въздушния транспорт. На летището в Минеаполис бяха отменени над 600 полета, а закъснения засегнаха и други големи летища в региона. Етиопия. На 10 март, след няколко дни проливни дъждове, в зона Гамо на регион Южна Етиопия се случиха разрушителни наводнения и свлачища. Напоените с влага планински склонове стремително се срутиха през нощта, докато хората спят, засипвайки селата с дебел слой кал и отломки. В резултат са разрушени около 190 къщи, блокирани са пътища, наводнени са мостове. Унищожени са обширни територии с земеделски земи. Над 3400 жители бяха принудени да напуснат домовете си и да потърсят убежище в църкви и други обществени сгради. Непрекъснатите порои усложняваха издирвателно-спасителните дейности. Един човек е изваден жив, след като прекарал 3 дни под развалините на свлачището. Загинали са най-малко 107 души. Десетки хора се водят за изчезнали. Индонезия. На 8 март на най-големия в Югоизточна Азия полигон за преработка на отпадъци, разположен в индонезийската провинция Западна Ява, се случи свличане на отпадъчна маса. Ежедневно в това сметище постъпват до 8000 тона буклук от Джакарта, столицата на страната. На места височината на насипите надвишава 50 метра, което е съпоставимо с 16-етажна сграда. Свлачището беше провокирано от пороите, които продължиха няколко дни. Особено силни валежи, 264 мм за денонощие, бяха регистрирани на 8 март. Водата проникна във вътрешността на отпадъчната маса, направи я хлъзгава и предизвика изместване на слоевете. Катастрофата се случила в момент, когато няколко камиона стояли на опашка за разтоварване. Огромна планина от отпадъци с височина около 50 метра затрупала 5 камиона за буклук и павилион за кафе. Свлачището също така блокира обслужващия път на полигона и прегради около 40 метра от руслото на река Чикетинг. По време на спасителната операция са били ангажирани 19 екскаватора и 7 линейки. 6 души са извадени живи изпод развалините. За съжаление, 7 не можаха да бъдат спасени. Сеизмична и вулканична активност. На Хаваите се случи нов много силен епизод от изригването на вулкана Килауеа. На 10 март в кратера Халемао-Мао височината на лавовите фонтани надхвърли 400 метра. Облакът от пепел се издигна на височина около 9 км, което наруши полетите на международното летище Хило. В продължение на 9 часа непрекъснато изригване парчета вулканична скала падаха в населените места близо до Килауеа, а на някои места бяха открити фрагменти с размер на футболна топка. С цел безопасност бяха затворени отделни участъци от шосе 11. В Националния парк на Хавайските вулкани и в близост до голф игрището Volcano Golf Course също се наблюдаваше непрекъснато падане на пепел и тънки влакна вулканично стъкло, така наречените коси на пеле, които представляват опасност за дихателната система. Един човек с астма развил дихателни проблеми и потърсил медицинска помощ. След почти месец непрекъснато изригване на един от склоновете на френския вулкан Питон дьо ла Фурнес на остров Реюнион, лавовият поток премина в нова фаза. Сутринта на 12 март лавата възобнови движението си и се приближи до националното шосе РН2. Тя напредваше със скорост около 25-30 метра в час,
като постепенно се спускаше по югоизточния склон Гран Пант към океана. А на 13 март, за първи път от почти 20 години, лавовият поток пресече трасето, напълно преустановявайки транспортната връзка между южните и източните райони на острова и продължи движението си в посока към крайбрежието. Потокът достига приблизително 15 метра ширина и почти 1,5 метра височина. По данни на вулканологичната обсерватория Питон дю ла Фурнес, магмената система на вулкана продължава да се запълва с магма, което поддържа активността на изригването. В нощта срещу 16 март лавата достигна океана. При контакта на базалтовата лава с солената вода се образуваха плътни шлейфове, пара с вулканични газове и малки стъкловидни частици. В околността се усещаше остра миризма, а дразнещият газ предизвикваше парене в очите и гърлото. Около 50 души бяха преместени в безопасна зона. Туристите обаче продължават да идват в този район, въпреки факта, че придвижването по тази пътека е строго забранено. Сутринта на 13 март край бреговете на Чили се случи мощно земетресение с магнитуд 6,5. Епицентърът се е намирал на 41 км югозападно от град Уаско в регион Атакама. Огнището е било на дълбочина около 26 км. Земетресението е усетено на обширна територия – от Атакама до Валпараисо, включително столицата Сантяго. Особено силни трусове, достигащи 6 бала по скалата на Меркали, са регистрирани в градовете Ла Серена, Кокимбо и Ла Игера в регион Кокимбо. Жителите отбелязват, че разтърсването е продължило почти 4 минути. След основния удар на стихията последва серия от афтершокове. В районите в близост до епицентъра се случиха срутвания на камъни и малки свлачища. Не е постъпила информация за пострадали или сериозни разрушения. На март в провинция Токат в северна Турция беше регистриран подземен трус с магнитуд 5,5. Огнището е било на дълбочина 6,37 км. Сеизмичните колебания са усетени и от жителите на съседните провинции. В резултат на стихията в някои сгради е паднала мазилка и са повредени окачени тавани. Малки пукнатини се появили и по стените на регионалното средно училище-интернат. Нощното земетресение предизвиква всеобща паника. Жителите напуснали домовете си и останали на улицата до сутринта, страхувайки се от афтершокове. Хората в своите коментари разказваха за огромен страх и тревога, които е трябвало да преживеят. Няколко души са потърсили лекарска помощ заради стрес и леки травми, получени по време на евакуацията. В провинция Токат като предпазна мярка за един ден бяха преустановени учебните занятия в училищата. Ефектите от това земетресение в Турция са усетени и от жителите на Сочи в Русия. Очевидци писаха в социалните мрежи, че колебанията са усетени рано сутринта в няколко района на града. Важно е да се отбележи, че през март тази година край крайбрежието на Сочи се наблюдава повишена сеизмична активност. Така на 3 и 6 март в акваторията на Черно море, в рамките на 20 км от брега, се случи серия от трусове с магнитуд от 4,4 до 4,7. В домовете на хората са се люлеяли полилеи и са дрънчали прозорци. За щастие няма пострадали и повреди по инфраструктурата. Според специалистите, за цялото време на инструментални наблюдения в тази част на акваторията подобни серии от земетресения с магнитуд над 4 досега не са били регистрирани. На 9 март силно дълбокофокусно земетресение с магнитуд 5,9 стана недалеч от Неапол, под Тиренско море. Хипоцентърът на събитието се е намирал на дълбочина 410 км. Поради голямата дълбочина на огнището, сеизмичните вълни са се разпространили на значително разстояние, поради което трусовете са усетени по целия италиански полуостров от Неапол до Милано и Верона. Земетресението повлия и на железопътното движение. Като предпазна мярка в Рим част от влаковете бяха временно отменени, а по линиите на север от Неапол, поради проверки на инфраструктурата, закъсненията на курсовете достигаха до 1,5 часа. Сеизмично събитие на 9 март с магнитуд 5,9 стана най-голямото дълбоко фокусно земетресение в този регион.
Това събитие е само едно от проявленията на процесите, случващи се дълбоко в недрата на нашата планета. Нека разгледаме накратко физиката на тези явления. Излишната енергия, която се появява във външното ядро, пряко влияе върху геодинамиката на мантията. Тя започва да се разтапя все по-интензивно. Именно това разтапяне на мантийното вещество води до дълбоко фокусни земетресения, които се случват на дълбочини над 300 км и в момента достигат дори до 800 км. Дълго време механизмът на тези явления остава неясен за учените, тъй като при колосално високи температури и налягания на такива дълбочини земетресенията изглежда би трябвало да са невъзможни. Веществото на мантията трябва да се деформира пластично, а не да се разрушава крехко, както се случва в земната кора. Въпреки това, подобни сеизмични събития вече се регистрират редовно. Според хипотезата на учените от АЛАТРА, дълбокофокусните земетресения представляват мощни вътрешно-мантийни взривове. Те често служат като тригер за силни земетресения в земната кора, засилвайки тяхното разрушително въздействие, а също така провокират вулканични изригвания. Опасността на тези процеси се крие и в огромния обем освобождавана енергия. Вътрешно-мантийните взривове преобразуват механичната енергия в топлинна и електрическа, генерирайки мощни електромагнитни импулси. Те се разпространяват през обвивките на Земята и достигат атмосферата, предизвиквайки смущения в магнитното поле и преразпределение на електрическите заряди. По този начин дълбокофокусните земетресения са способни да стартират цяла каскада от опасни процеси на повърхността на Земята. Тяхната реална заплаха до момента остава сериозно недооценена, а броят на подобни събития расте експоненциално.